till I broke the rules. My life destroyed. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 Online. Тъй като предният път ви хареса как тунинговах онази барака, днес отново ще тунинговаме кола. Само че както сте вече видяли от заглавието и от корицата на клипа, ще тунинговаме една супер кола, а именно Porsche 911. Нека отидем в магазина и го закупим преди всичко. Ето го тук, струва 100 бона. Ще го вземем в бяло. Ето така. Моите гаражи обаче са малко претъпкани и по някое време може да се наложи да направя разчистване. Знаете ли, че имам ретро коли, за които дори не знам, като ето тази. Не знам защо това обаче ме кефи. Така, интересно, колата ми я няма в гараж номер 3, а изписа, че е доставена. Но ако се обадим на механикът, съм почти сигурен, че колата ще бъде там. Да, ето я. Хора, знаете ли какво ми хрумна? Искате ли следващият път да тунинговаме случайна кола от улицата? Напишете ми долу в коментарите. Преди да преминем към тунинга, обаче, хора, имаме едни страхотни новини за вас. По случай началото на вторият срок, в сайта на пакта може да откриете тетрадките и различните бъндели с страхотни намаления до 25%. Ако се интересуват от тях, линк ще може да откриете долу в описанието, а сега да започваме. Преди всичко обаче, нека направим апгрейдът на Бени. Той струва 645 000 долара. Какво да се прави, ще си бръкна в душата и ще ги дам. Уоу! Това беше готино! Първо естествено ще вдигнем армарът на 100%, след това ще оправим спирачките набързо. Преминаваме към бъмпарите. Сега много се чудя как да си сложа предната броня. Дали да бъде с секондари цвета или да бъде с първият. Според мен ето тази с първият цвят ще бъде уникална. Нека я закупим. Минаваме към задната част и отново ще я взема в бял цвят. Прехвърляме се към двигателят, само че както виждате много малка част от него се забелязва. Така че просто ще купя най-скъпото, след което го тунинговаме на макс. Продължаваме към ауспусите и сега ще доближа, за да видите разликата от тези и тези, които ще закупя. Еха, много по-яки са. Преминаваме към калниците, само че тук ще искам да си ги оставя в бяло, което значи, че трябва да купя ето тези. Преминаваме към капака. Тук има някакви аксесуари, които обаче няма да използвам. Нека видим колко по-различен може да бъде той. Така в бяло май е много по-добре. Ами да, ще купя ето този в бяло. Клаксонът няма да го пипаме и преминаваме към интериорът. Първо имаме трим. Нека видим неговия дизайн. Не ми харесва. Имаме обаче цвят. В какъв цвят можем да го направим? Тъй като от това нещо зависи цветът на седалката, този път ще го направим в синьо. След което преминаваме към таблото и искам да гледате само какви промени ще последват. Така, това е второто, трето, четвърто, пето и номер 6, което аз ще закупя. Имаме дилс, което се отнася за ето тези тук неща, като скоростомер, оборотомер. И нека видим кое да си закупим. Така, имаме електрическо. Аз по-скоро ще закупя това. Често, каква е разликата между тези двете? Не знам, но ще купя по-скъпото. Отиваме към вратите. Не знам защо, обаче на мен лично тази най-много ми харесва, а именно без тунинг. Така че оставим така. После имаме седалки. Ето такава ще бъде от карбон и състезателна седалка. Не изглежда най-удобната, но пък много си отива с таблото и с екстрите, които добавих. Преминаваме към вулана. Тук имаме професионален за рали, клубмен, рали бейсик и... Охо! Я да видим това за формулата. Не, тук ще избера това най-скъпото. Ето така. След което имаме light color. Охо! Тъй като това отстрани на вратите ми е в синьо,
Ще си направя и това в синьо. Имаме roll cage, само че аз тук предпочитам да не слагам нищо, тъй като с това нещо ми става малко странничко и предпочитам без него. Това е от интериорът. Сега преминаваме към фаровете. Няма как да не добавим и неони. Цветът за тях ще бъде mint green, а именно моментово зелено. Можем да добавим и livery, което ще добави малко по-състезателен вид на нашата кола. Само че аз не искам да я правя състезателна. А искам да си изглежда малко по-обикновена. Преминаваме към номерата, правим ги в черно. След което е време за малко боядисване. В момента е на Ice White, само че аз мисля да го направя на Frost. Тъй като така е много изкряща. Нека я направим на Frost. Тъй като отвътре почти всичко в колата ми е черно. И ще си го оставя и отвън черно, само че ще го направя карбоново. Преминаваме към страничните прагове. И тук ще го направя карбон. Само че с бяло, ето така. Оу, отиваме към спойлерът. Честно казано, не знам защо, но тези големите не ме кефят на тази кола и ще сложа ето този. Или пък дори този. Това тук е някаква безмислена платформичка и мисля, че така ще бъде по-добре. Като цяло, дори да сложите най-малкият спойлер, той ще има същият ефект като големият. И по принцип е добре да го имате на която и да било кола. След което имаме Suspension, тук вземам най-скъпото. Трансмисия, отново най-скъпата. Трубо, няма как да не добавим. Оу, идваме на гуми. Мисля си заедно тези хипнотизиращи. Охо, мога да им избирам и цвета отстрани. Това е мега яко. И със ето това Bright Blue ще станат уникални. Отиваме на Tire Design и тук имаме наистина невероятни неща, само че ще добавя само текст, тъй като другите нещо не ми се връзват. Ще добавим и Tire Smoke, който ще излиза от тях и този път ще бъде син. Правим прозорците на лимо и ние сме готови. Нека тестваме сега количката. Мръсна газ! Наистина изглежда доста якичка. Това с зеленото отдолу е хубаво, нека пробваме Tire Smoke-а и той е готин. Погледнете джантите и пушекът, пасват си идеално. Еха, колко яка кола направих само. Надявам се и на вас хора да ви е харесала. Отзад тези ауспуси са брутални направо. Опа, обнесох един стълб край от Драхия. Преди малко дарох около милион за нея и вече е от Драх. Нека отново погледнем какво има отвътре. За жалост нямаше как да направя тези коланчета на седалката в синьо и не щеше да бъде още по-готино. Но почти всичко по таблото ми е в синьо, също така отстрани по вратите. Тези копченца са мега яки и много ме кефи да натискам педала на тази кола. О, катастрофа, леле! Предната броня също много ми харесва, въпреки че не е най-скъпата. Погледнете само калниците колко са готини отстрани. Направихме едно чудесно Порше. Ами хора, до тук ще приключвам с днешния клип, надявам се колата да ви е харесала също така. Напишете в коментарите онова, което ви казах, а именно дали искате следващия път да тунингувам кола от улицата. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да стушите лайк бутона и да се абонирате за моят канал, ако все още не сте го направили. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye bye!